И здравейте, YouTube 7. Аз съм Митко Черния и Кричър BG. И това е втори епизод на ред с моите фалшиви фотошоп умения. В днешния епизод ще правим блекито, защото блекито е шибаняк. Много духаш блеки. Ето така, това хора тук е неговото семейство. Ето го неговото семейство. Направих опити за друго семейство и сега ще ви ги покажа. Но той ми се разсърди, защото не ги хареса. И ако намеря снимката, ще бъде много жестоко. Ето е снимката. Ето е семейството на Блейкито. Ето го и него. Самия Блейк е. Тихо, Блейк. Така. Да се върнем към фотошопа. Боже мой, глупости горе. Рекординг, добре. Така. Сега. Кофти. Трябва да намерим снимката. Blackhead. Ага. Тя. Упс. Ето е главата. Това е Блейкито. Ето. Не. Ето да, това е Блейкито. И сега ще добавим по-малкият, по-големия брат. Зуко, a.k.a. Metal Fatbox, който всички мразят. Ето. Не, това е също ще бъде баща му. Ето така. Така. О, да не забравим нещо друго. Така. Не, насам. Ще да забравим най-важното нещо. Как може такива неща? Не. Съжалявам за това. Да, не гледайте ги глупости, има. Фотошопвам лицата на Блекито и си ги правя. Така явно няма да намеря малето. Малет. Няма малет. Подявайте, що няма малет. Трябва ми малет. Малето може да е тук. Не е тук. Ето го малета, бе. Значи съм спокоен. Добре. Сега ще сложим малет. Open. Така, не. Между другото искам да ми кажете на какви игри да качвам. Така. Ето го скъпоценния малет. Така. И майката на Блекито, която е там. What the What the fuck is happening here? Добре.
Добре. Факел интернет. Ето така. Лякито има вибратор. Така. О, не. После ще дигна. Сега правя влеките. Фак е. Така. Семейство на блекито е най-хубавото вече, както ще ти. Представяте ли си? Майките да се снима на някаква снимка, ето както семейната снимка на блекито. Обаче да държи вибратор. Ето няма такова нещо. Няма такава простия. Всъщност има. Аз я правя в момента. Така, та. Тук е вибратора. Е така. Тази държи нали вибратора. Тази ръка трябва да има iPhone. Охо, имам я. Упс. Беше блекито. Така. Малко фалшиво остана, ама нищо. Ще го преживееме. For fuck's sake. What the f... Бъгнах. Ще имам бъга в Photoshop и да се маха тука. Да го духа же шива на лице. Не. Distort. Scale. Мъг. Прави така ще направим. Да видят братчето. Другото на блекито. Така ето го. Нищо добре. И сега тук идва най-важното. Пушката респектив. Опс. Това е open. Ето е пушката респектив. Тя ще видите. Тя е... Това е семейство Димитрови, а.к.а. Зуковци. Блекито брата на Зукото. О, това беше грубо. Блеки, ако гледаш това, извинявай. Малко ще свалям. Ето, респектив пушката. Така епизода стана малко кратък, но ето го семейството на блекито. Ето самата майка, която държи вибратор и респектив пушка. Ето го Зукото. Ето и осиновения им брат близнак. Ето го и самия блеки. Така. Може да се абонирате за мен, да харесате клипа. Да ме последвате в Twitter. Ще сложа и линк на блекито, защото също се бам с него. И питава и трябва да кача поне него такова. Разбрахте ма. Сега време да го сейфаме. Така, пънака. Тук. Така. И това беше от мен. Трябва да ми кажете на коя игра снимам.
Ако събера 100 абоната, правя giveaway на Minecraft, премиум аккаунт и довиждане.